Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате хора срещу лавина от пушчета. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода пакта за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Tardes, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. Освен това, ако искате още GTA 5 Online, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! Така, започваме! Оле-ле, загубих си засилката. Тъй. Оле-ле, труп! Разкари се от тук. Абе! Те тръгнаха и от двете страни. Това не трябваше да става. Аз активирах само едното. What? Майко, как се разминах? Мали! Добре! Отново ще опитваме много тежко да го направим. Чакайте. О, не, това идва право насам. Трябва да бъда внимателен. Мръсна газ, мръсна газ, давай, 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 бъгни се. Не успя да се бъгне. Лошо. Не! Разминах се, крадеца падна! Аз обаче си трупам арпи за убийства. Направо чудесно. Добре, лепя се за стената и... Не дей, не дей, не дей, не дей, не дей! Моля ти се! Не, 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 не! Разминавам се някакво, боже господи! Оставете ме, гадни тирчета! Или какво да сте там? Така. Охо, един от нашите вече взе колело. Чудесно, поздравления. Кога стигна толкова бързо, бе, човек? Аз тук малко да си почина, защото се изморих. Толкова много катерене. Погледнете само какво има зад мен. Така, оу, оу. Хайде да е по-бързо. Изчезвайте. Така. Отивам зад ето това да се скрия. И горе-долу почти стигнах до края. Але това много бавно падна. Добре. Изчаквам и този лейв да свърши и тръгвам. Надявам се да успея. Този пич се опитва да ме изблъска. Добре, мисля, че е време да тръгна. Ох. Дали оцелих правилното време, не знам. Не, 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 разкарай се. Така. Хайде. И монстър е тук. Оле-ле. Оле-ле, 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 оле-ле. Така. Оооо! Хора! Да не казвам голяма дума, но! 3! 2! 1! Yes! Най-накрая! Качих се! След толкова много опити! Не мога да повярвам. Този път е по-лесно, напротив. Същото е. Те тръгнаха и от двете страни. Така. Ами, да потегляме надолу сега. Да го доставим. Хайде. Леле, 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 колко съм бърз само. Стой! Не! Сериозно ли? Фак! Не! Нямам думи. Добре. Потегляме. Отново. Нека видим как ще се справим този път. Погледнете само каква армия има пред мен. Героят ми се измори обаче. Това не ми харесва. Ле-ле, някой как изхвърча. Оле-ле, оле-ле. Не, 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 не. Не дейте врати, моля ви се. Разкарайте се от мен. Оставете ми на мира. Искам да живея. Всъщност и монстъра май умря. Защото имаме само едно доставено и то е на прото. Никаква идея. Не! Това ме повдигна. О-хо-хо! Обаче аз съм бог. И аз не падам. Съжалявам много. Майко! Това щеше да заболи. Не, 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 не. Изчакайте, изчакайте, изчакайте. Много дойдоха, много дойдоха. Скри се, покри се. Газ, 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 газ. Бързо сега нагоре. Бързо, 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 бързо.
Оставате 2-3 минути. Кога ще има хаус флипър? Скоро. Така, отново се репя за стената и мръсна газ нагоре. Чудесно. Набрах скорост. Давай, Супермен. Не спирай. Знам, че можеш, моето момче. Така. Тичаме. Много тичаме при това. О, не. О! О! Направих го! Ху! Добре. Мале, как изскочих само на края. Така. Вземаме това колело. И правим втори опит. Надявам се този път да успея. Хайде! Я да гледам зад мен какво се случва. Няма. Чисто е. Не ме стреляй! Има ли някой зад мен? Не! Така! Ще го доставя! Така поне изглежда! О-о-о-о! Хайде! Йес! Уху! 2-1 за нашият отбор! Помощ! Помощ! Заклещен съм! Не! Фак! Искам да изляза от тук. Що за лудница? 3, 2, 1. Оцелях. Добре. Честита победа. Един рунд за нас. Добре. Охо, валят пари. Брей, брей. Колко яко. Уоу. Погледнете, другият отбор е тръгнал нагоре. Аз ще ги спреваля обаче. Тичай, герой, тичай. Не се спири пред нищо. Хайде. Вярвам в теб. Оле-ле. Врата или каквото е там. Мале, за момента не се спрях. Погледнете докъде стигнах. Ще успея ли да стигна до края? Това ще бъде невероятно, ако успея. Точно сега обаче ще хвана уейва. Това не ми харесва. Добре, няма да се спра. Това ще бъде чалендж за мен. Спрях се. Просто герой реши да си спре. Не. Лошо. Бързо. Тичай. Мале, колко съм бавен. Давай. Накрая съм вече. Само не палите насам. Така. Лека по лека. Добре. Чудесно направо. Горе съм. Всъщност, другият отбор води с една точка. Хайде, потегляме с колелото. Скокче! Уху! Леле, точно зад мен идва тирчето обаче. Леле. Това може да завърши зле за мен. Така, буствам се, чакайте да не прекалявам много. Мале, как се хлъзга само? Как се хлъзга? Заради времето. Така, джъмп и... Готово. Доставено. Мале. Малко паднах накрая, обаче нищо. Един на един сме вече. Тук тези хора не спират да се бият. Аз го направих един път и... Стига да е! Дори не мога да тръгна. Имам 5 минути, добре. А това ме затисна. Не. Стани от мен. Телепортна ме. Добре поне, че водим. Защото ако не водехме, не знам. Добре бе, защо се спря? От нищото ми се спира. Да, този рут мрази тирчетата. Въпреки, че успях да отбележа една точка. Което е добре. Ох. Но няма да е зле да направи още една. Там някой умря. Battle Road да взе колело! Не! Не! Ако изравни, става лошо. Нека видим дали ще успея да го достави обаче. Така. Гледаме долен ляфъгъл. Оли-ле. Така. Да, достави го. 2-2. И докато гледам какво се случва, щях да си умра. 2 минути. Аз съм почти горе. Айде, тичай. Давай, моето момче. Давай. Надъхвам те. Не спирай.
Никога! Пред нищо! 3 на 2! Тези ни обърнаха! Добре, явно ще има още един рунд. Турбо! Хайде, Турбо! Давай, моето момче! Давай! А така, пътят към успеха! Yes! Достави го! Чудесно! Някой от другият отбор взе колело, обаче не го достави. Някой от нашите идва с колело! Кой е той? Ето го! Скача! Хайде, моето момче! Чакай ти си, момиче! Давай, моето момиче! Давай! Погледнете само победата! Колко е сладка! Yes! 4 на 3! Успяхме да ги обърнем буквално в последните 30 секунди. Аз бях до тук. Спринт! Давай ти! Хайде, моето момче! А така! Още една точка! 5 на 3! Край! Приключи се! Бихме ги! Направо ги размазахме! Честита ни победа, приятели! Това беше наистина доста напечено. Все пак се надявам клипът път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един мощен лайк, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!